Jolly X-Bic – маркер за стъкло. Jolly X-Bic е перфектен за рисунки върху стъкло. Но също така е подходящ за всякакви други гладки, огледални повърхности или керамични плочки. А ако рисунката не ви харесва повече, може лесно да я изтриете с малко вода. Jolly X-Bic маркер за стъкло перфектно приляга на детската длан. Желанието за рисуване естествено се поражда от детето в момента, който то се научи да хваща предмет в ръка. X-Bic за стъкло е идеален, понеже помага за развитието на двигателните умения и координацията на детето. Маркерът за стъкло се предлага в 6 невероятни цвята. Jolly X-Bic Window – за рисунки върху огледални повърхности.